Здравейте, приятели, това съм аз, The Pro Gamer. Днес сме с нов клип на нашата любима монахиня, но тази игра са променили изцяло, приятели. Искам да кажа, че вече се казва Evernin. Преди, ако се спомните, се казва Данин, Данън, както и да е. Тази игра бяха спряли от Google Play, защото беше копирала филма Данън и те са променили напълно тази игра. Както виждате, тук има някаква картичка с монахинята, която обича деца, но тя обича да ги ударя. И тук има някаква от тея, как се казва, визитки, не визитки, как се казваха, забравя, това не е важно. Накратко, нашия син е бил избран учи на лятно училище, но лятото свършва и наистина почваме училище, но това да не го казвам. И да, тук съм с едно име, Хари едно. И да, приятели, играта са променили много, създателите на играта са се постарали за нея. И също така, ако искате да снимам още на нея, оставете по един мощен лайк за подкрепа и се абонирайте. И долу в описанието ще оставя линк да си стеглите играта, защото вече се научих да оставям линкове, но това сигурно не ви интересува. Но дори ако не искате да се изтеглите, ако искате, пробвайте линка да видим дали работи. Защото аз го пратих във Viber на един мой приятел и той ми каза, че работи. И стига съм се обещала, нека да започваме. Те са направили монахинята по-малко страстна, но не че казвам, че не е страстна. И те са направили по-умна, като например, ако се спомните с яхтата, аз се виках, тя ще да ме види, да ме подгони, но тя възможно да дойде зад нас. И затова сега просто ще използвам тактиката на най-големите прота. Отварям врата и бягам на някъде. И в момента някакви деца викат. Навеждам се да ме види монахинята и така вървя като про. Ох, монахинята събаря неща и после ще се каза на нас, че ние събаряме, дано да не е тук. Тая монахиня тя да измисли име, да не викам само монахиня, монахинче, ще се казва монахинята Гоша, Иван, Иванка. Приятели, измислих име на монахинята Иванка. Иванке, моля те да не си тук. Чакай, искам да видя малко тези врати, да не бързам да скачам в устата на звяра. Или по-скоро в чука на монахинята. Усещам как тя всеки момент се ме думни с чука. Затварям. Крия се. Искам да ви кажа, че вчера, докато разцъках на играта, защото е много интересна, викам си, точно в тази стая, дали мога да се скрия клекнал в това шкафче и ако не съм клекнал, не мога да виждам, ако идва. Чуваме някъде. Както виждате, всъщност аз не знам какво да кажа. Всичко е променено в играта. Общо взето, Evernin, или там както се казва, тя издуха от хоризонта Грани. Но ако искате, отново мога да снимам на Грани. Има много модове. О не, тя ще дойде, скари се в шкафа. Тя дали ме чува? Чуваме как идва. Ето я. Къде си бе? Иванке? Иванке? Малко се поизчакам. И както може да чуете, има някакви деца, които викат. Но, приятели, чудя се с какво ние сме по-специални. Да сме в някаква стая. Тук ли си? Иванке, Гошо. Тръгвам на някъде, приятели. Страх ме, тръгвам на някъде. Моля те, скри се, ако ме обичаш. Назад, Иванке, имам си бензин или там каквото е. Защо не мога да се скрия тук? Дано да не изкочи от някъде, защото, приятели, още ме страх от тая монахиня. Тук мога да се скрия. Дано да не дойде.
Здрасти! Моля те, скри се, моля те, скри се. Нищо не си видяла, Иванке, нищо не си видяла. Иванке, нищо не си видяла, потвърждавам. Потвърждавам, нищо не си видяла. Монахинята ме гони, приятели! Приятели, монахинята ме гони с чулка. А сега какво се прави? Скри се въгъла. Моля те, не идвай, ако ме обичаш. Моля те, не идвай. Този път, защо не си чу музиката, че ме преследва? И те са я направили по-бавно, което се е добре. Искам да я привърта тази игра, но просто много ме страх от тази монахиня. Къде си, Иванке? Не ми... Чува ме. Мятам, той. Моля те, скри се. Скри се зад дивана. Тя дали ще дойде? Просто, приятели, разсъках на играта доста, но още ме страх от тази монахиня. Просто ме страх от монахинята, няма как. Но искам да я привърча тази игра. В началото ме беше страх от Грани, но я привърчах. Привърчах Horror Kiss. Привърчах още много игри, май. И също така, както в Грани, тази игра има хакове и модове. Ако искате да снимам на тях, дадете по един мощен лайк и пишете долу в коментарите, защото ще имаме giveaway. Идваме в кухнята. Ела тук. Моля те, ела тук, ела тук, брат. Че ако дойде тук, аз мога да я върча. Затова, Иванке, ела да те позавърча малко на тая столова. Тая къща е чисто нова. Оне деца, които пищят, не могат ли да ми помогнат? Или аз ще да помогна на тях? За сега не сме намерили почти никакъв предмет, само това, което аз го изхвърлих на някъде. Чувам монахинята, все едно още малко се изкочи от стената. Излизам. Може и да мина. Там има едно чекмедже, което сте го видя. Стига съм се крил. Първо, ние сме в... Браво, нищо няма. Сега, ако мога да мина... Това е истинско напрежение. Иска ми се да добавят нещо, с което да може да я преспиваме. Вземи и тая ваза. Или пък не. Опа. Излизам, приятели, няма да се крия. Аз съм смел на изи. Играта ми бъгна. Приятели, играта ми бъгна. Скри се. Тук има някакви кашони, които ако ги бутна, има някакъв таен изход. Стига де. Пак ли няма място? Дори са ни променили героя, с който сме. Ела тук, ела тук, ела тук, ела тук. Тя в момента откъде ще дойде и не знам. Отвори врата. Дали е тази врата? Защото... Приятели, имам чувството, че ще се изплаша до такава степен, че ще стане лошо. Тук е... В момента тя къде отива? Кой знае, приятели? Ще е кашони, ако мога да барикадирам този изход и вратата, но тя с онзи чук са ги удари и направо са връкнат къде ли не. И също така, да. Ехо? Ело? Приятели, изчакайте малко да барикадирам вратата и да се скрия отново. Барикадира вратата малко с един кашон, но тя с този чук са го удари и направо са връкни този кашон. Тя в момента тук ли? Изчакайте, приятели. Още малко излизам. Иванке, готова или не? Идвам. Тя са дойде ли? Иванке! Отново си пиеш. Иванке, Иванке. Иванке. What?
Тя нещо чупи и после се кара на нас. Хей, защо си чупил тая картина, бе? Ще се те бие с чука. Тя чупи неща и после се кара на нас. Много оригинално. Иванка. Сега да отворя тея. Има ли нещо в тях? Сега отварям. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Има ли нещо в печката? Тук мога да взема нещо, някакъв предмет. Тук има нещо, май. Това мога ли? Приятели, почти нищо не направихме. Излизам. Иванке, е готова или не? Идвам. Ела! Иванке, къде си? Монахинята идва! Моля те, не ме ударя, моля. И монахинята ме удари с чук. Браво на нея. Приятели, мисля това да е края на този епизод на Evernen. Ако искате още, ударете по един мощен лайк и се абонирайте. И приятели, в този епизод не направих нищо, но просто ми трябва практика. Затова извън кадър се гледам да разсъкам и да не се страхувам от монахинята. И също така има много модове и хакове. Ако искате да снимам на тях, пишете долу в коментарите. И ако искате да си стеглите играта, долу има линк. И това е всичко от мен, приятели. Ударете по един мощен лайк и се абонирайте. Ще има giveaway. Това е всичко от мен, приятели. Довиждане.